Нека поговорим по една по-сериозна тема – поликистозните яйченици. Все повече жени се сблъскват с този проблем и много често причината не е генетична. При голяма част основният корен е инсулиновата резистентност и дисбалансът между естроген и прогестерон. Това състояние често върви с нередовен цикъл, акне, покачено тегло и трудност да се ослабне дори когато храненето е правилно. Фастингът, когато е приложен внимателно, може да бъде силен инструмент за възстановяване на този баланс. Когато намалим честотата на хранене и дадем време на инсулина да се стабилизира, клетките отново започват да чуват сигналите. Това не само подобрява метаболизма, но и подпомага нормалната работа на яйчениците. При поликистозни яйченици често има излишък на андрогенни или мъжки полови хормони. Когато инсулинът се нормализира, тези хормони започват да спадат. Това позволява на естрогена да се повиши естествено. И точно тук се случва промяната. Много жени споделят, че цикъл им се връща след няколко седмици или месеци адаптиран фастинг. Фастингът не е магическо лечение, но създава условия, в които тялото започва да се възстановява естествено. Важно е той да бъде съобразен с фазите на цикъла ни, а именно в естрогенната фаза можем да фастваме по-дълго – 14-16 часа. Около овулация и в прогестеронната фаза по-кратко – между 12 и 13 часа, с повече хранителност и повече покой. За повече информация относно как да съобразяваме фастинга с месечния ни цикъл, ще сложа в коментарите линк към книгата ми "Фастинг за жени". По този начин не влизаме в стрес, а подкрепяме естествения хормонален ритъм. И когато е приложен правилно, фастингът не е ограничение. Той се превръща в инструмент за баланс, възстановяване и истинско лечение отвътре навън.